Сериозно предизвикателство е да нагласят стълбата. 2-3 човека от 10 минути и да бутат напред-назад, така че да улучат дупката там, където е вратата на самолета. Какво? Май улучиха. Дупката ли дупката? Дупката, където е вратата. Напред-назад. Много интересно летището, нали? Много вълнуващо кацане, това е ясно. Самото летище. Ето за багажа. Багажа се тегли с един пикап. Бере маркета. Това предполагам са някакви други багажи. Ето он е наш. Не, това са други багажи. А това е сградата на летището. Горещо се надявам гида ни Уилям да е тук, защото полета ни закъсня малко.